Стигаме и до челното място в класацията за скандали, конфронтации и гюролти. Там застават три горноджумайски мумии, известни просто като Тризначките. Вяра, надежда и любов гостуват в станция нова на Нова телевизия и нямат намерение да цепят басма на водещата Нана. Сега, това, което зрителите не можаха да видят, е, че по някакъв начин вие се ядосахте, имам чувство на това, което видяхте и не знам защо искам да ви попитам. Защото това не сме ние, това е абсолютни монтаж. Даже майка ни е задала на продуцентите въпроса, вие какво ме правите, че не си познавам дъщерите? Тук ние пък задаваме логичния въпрос. Ако не са били Тризначките, кой тогава участва в Big Brother? Защото това не сме ние, това е абсолютни монтаж. Това са някакви наши двойнички и аз им се възхищавам. Работата става дебела. Продуцентите очевидно са подменили Тризначките с техни клонинги. Ама добре, защо? Аз не мога да се обясня едно нещо. Примерно, хората... За това ли ни поканихте да ме питате за Big Brother? Вие нямате ли нещо ново? Нали е нещо ново? Да. Значи е нещо старо. Драги зрители, моля ви, сменете табелите, вече е нещо старо. Нана смени табелите, но отново не оцели ваксата. Сега, само аз да опитам едно нещо. Вие сте ядосани на продуцентите, на българското общество, на журналистите или на нещо друго? Вие го казвате това нещо. Защо го приписвате на нас? Ние пък ядосани. Не, така ми се струва. О, не, извинявай, не съм разбрала просто. Ние дайте да си водим нещо диалог, защото тя ни пита за стари работи, а ние с мен и сме за нови. Нана реши да ги пита за нови работи, с което обаче само наля масло в огъня. Чувам един слух напоследък, че сте работили като проститутки, защото сте скачали парите. Това ново ли е? Леле, по-шоко. Къде го прочете? Извинявай. Ох, аз мисля, че водим безмислен диалог. Интересно. И все по-интересно ще става. Добре, Вяра, чакай само за секунда. Може би наистина тона някак си не се получава в насоката, Вие го започнахте? Не, защо? Както искате аз да продължа. Ама аз да ви се радвам и да ви се усмихвам преди 4 години, когато ушки ни намерихте и да ви ръкопляскаме на вашите простоти. Ако един човек, примерно, стане известен с един филм преди 20 години и те пуснат отказ от него, това означава, че той трябва да се откаже. Или какво? Вие се срамувате ли с тази роля от Big Brother? Ето пак тя си ги говори нейните рама. Не, защо? Едно си Нана знае, едно си бае. Те се опитват да наблегнат на това, че сме ядосани на обществото. Уникално общество. Навсякъде ни приемат много добре, с изключение на вашата телевизия. Не, всъщност на вашия екип, не на вашата телевизия. Айде сега целият екип замесихме. Аз ви пожелавам приятно изкарване в Англия. Видно е, че това интервю няма да се случи такова, каквото искахме и трябваше. Видно е, и то от самолет. Видно е, че това интервю няма да се случи такова, каквото искахме и трябваше. Вие го наклонихте, да кажем, на тези. И как точно? Не мога да разбера. Не знам. Нещо ново, нещо ново. Ама новото е какво сте вие днес? Нещо ново. А защо пускахте стари работи? Какво да пуснем? Какво сте направили в последните 3 години? Кажете ни, хайде. Чакай, че с тона малко ме. Действително, това интервю леко се отклони от добрия тон. Дали Нана все пак ще налучка верния тон? Ще разберем ли за последните 3 години какво друго се случи, след като не искате да говорите за Big Brother? Казвай си анонса и да приключваме. Вместо анонс, Нана ще направи една констатация, която няма да се хареса на Тризначките. Много е жалко, когато, между другото, една телевизия се оказва, че създава едни явно измислени герои. Много ми се искаше да видя трите момичета и да си поговоря за някои неща, на които аз лично много съм се смяла и съм се забавлявала. Да, защото аз смятам, че когато човек прави шоу, трябва да се опита да го прави до край. Или поне ние, зрителите, заслужавахме това. Ма не и цирк на наш гръб. Тризначките определено не падат по гръб. И не са привърженички на цирковото изкуство. Ма не и цирк на наш гръб. Ами да, но все пак... Почти всяка сутрин сме на гала на гости, такъв и благодарение на този цирк вие спечелихте 200 000 лева, а не благодарение на моя, така че... Така, да. Добре, все пак аз искам да кажа, че пътя към Благоевград е кратък. Това си беше жив апъркът в слънчевия сплит на Тризначките. Пътя към Благоевград е кратък. Заключителна размяна на удари и Нана удря финалния гонг на шоуто. Това беше всичко от шоуто Какво ново. Ако искате да споделите вашите наблюдения върху събития, видени в ефира, Така завърши едно култово интервю, което за Нана се превърна в играчка-плачка. Даже направо Тризначка плачка. Казвай си анонса и да приключваме.